Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Важни решения за съдбата на втория мандат, докато ДПС решава дали да състави правителство, ГЕРБ-СДС категорично отказаха да подкрепят втория и третия мандат, а ПП-ДБ отказаха да разговарят за управленски мандат в рамките на 50-тото Народно събрание. Среща на върха на НАТО във Вашингтон, служебният премиер Димитър Главчев води българската делегация. Честваме 174 години от рождението на Иван Вазов. В още от деня възможното и невъзможното управление и решенията в коалицията ПП-ДБ, Атанас Славов от Да, България. Икономика по време на политически блокаж, какво показват цифрите, анализ на Петър Ганев. Света и у нас 18 започва. Аз съм Нора Арсова. Добър вечер. Важни решения за съдбата на втория мандат. ДПС решава дали да направи опит да състави правителство. ГЕРБ-СДС категорично отказаха да подкрепят втория и третия мандат, а ПП-ДБ казаха, че няма да участват в разговори за управленски мандат в рамките на това Народно събрание. Почти всички други политически формации заявиха, че вариантът за правителство е експертен кабинет с третия мандат. Стана ясно, че депутатите от ДПС, които подкрепят почетния председател Ахмед Доган, не признават легитимността на ръководството на парламентарната група на партията. Затова те са отказали участие в днешното заседание на парламентарната група. Сега ще включим Вера Александрова от парламента с последна информация за разговорите в ДПС. Вера. Добър ден. Както и ти каза, част от парламентарната група на ДПС днес се събра, за да реши как да постъпи с втория мандат. Знаете, като втора политическа сила, те по право получават втория проучвателен мандат за излъчване на правителство. Така както каза и вчера председателят на парламентарната група Делян Пеевски, същото повтори и днес, това е решението на парламентарната група, да изпратят писма до всички парламентарно представени политически сили, за да разберат какви са техните нагласи за евентуална подкрепа за излъчване на правителство с втория мандат. Срокът за отговор е до утре вечер, след което те ще решат как да постъпят. Какво още каза Делян Пеевски? Вижте. Решението на парламентарната група е да изпратиме писма до останалите политически партии от 50-то Народно събрание без Възраждане. Знаете, ние с тази проруска партия не работим. Дали сме срок до утре края на деня, да видим какво ще ни отговорят. От медиите видяхме, че няма желание за втори мандат, който сте го видяли и ГЕРБ изпратиха, и от другите партии видях, че и ПП са казали. Но въпреки всичко, ние сме длъжни към нашите избиратели да вземем мнението на останалите партии, защото да правиме сами втори мандат, да разиграваме държавата, нали, да държиме папки, без да може да има правителство, ДПС е сериозно отговорна партия и няма да си го позволи. Но нека да изчакаме утре, да видим все пак писмените отговори и ще ви кажем отново какво мислиме, след като ни покани президента да правим с втория мандат. Както стана ясно и преди малко, част от депутатите на ДПС не присъстваха на днешното заседание. Това са депутатите, които през уикенда се срещнаха с почетния председател Ахмед Доган. Според тях заседанието е нелегитимно. Делян Пеевски отговори, че заседанието е свикано съвсем редовно, спазени са изискванията и устава. Предварително е било обявено и дневния ред, темата, която ще се обсъжда, и смята, че това е тяхно право да присъстват или не на това заседание. Освен това, по-рано през деня, от офиса на съпредседателя на АЛДЕ Илхан Кючук разпространиха информация, че либерали от различни държави подкрепят Ахмед Доган, смятат, че неговото лидерство е без алтернатива. Но за различните гледни точки вижте в репортажа.
Депутатите, подкрепящи почетния председател Ахмед Доган, изпратиха становище до медиите, че няма да участват в заседанието на парламентарната група на ДПС. Заявяват, че настоящото ръководство на парламентарната група не е избрано съгласно устава и не трябва да взима участие в заседанията й до произнасяне на позицията на почетния председател Ахмед Доган. Подчертаваме, че не са спазени указанията на почетния председател доктор Ахмед Доган, гласящи, че съобразно създалата се ситуация, ДПС трябва да има ясно изявени съпредседатели, както за партията, така и за парламентарната група. Първо, Джевдет Чакъров, второ, Делян Пеевски. Според тях не са спазени изискванията. Първо, съпредседателско участие в преговорния процес. Второ, общи решения с задължителни два подписа на двамата съпредседатели. Трето, в евентуално коалиционно правителство всичко трябва да се легитимира, подкрепя с подпис на двамата съпредседатели. Четвърто, подчертаваме, че взимането на решение за получаване на мандат за формиране на правителство не е в компетенциите на парламентарната група, а на колективните политически органи на партията. Според тях неучастието на по-голямата част от областните председатели на партията на вчерашната среща и силната международна подкрепа за почетния председател означава, че зададената посока връщане назад няма е правилна и тя ще бъде отстоявана до възстановяване на нормалното функциониране на партийните органи. Преди заседанието на групата от пресцентъра на ДПС пък разпространиха писмо, в което благодарят за международната подкрепа за почетния председател. ДПС благодари на либералите за подкрепата и оценката за ролята на партията и нейния почетен председател доктор Ахмед Доган. В писмото се подчертава, че ДПС повече от 20 години неотклонно следва пътя на евроатлантическите и европейските ценности. ДПС е проявявало и проявява нетърпимост към опитите общата кауза и ценностите на общността да бъдат принасяни в жертва на лични интереси. Движението за права и свободи е единно и се гордее с приноса на почетния председател доктор Ахмед Доган за развитието на етническия модел на заедността в България и подкрепя както почетния председател доктор Доган, така и председателите на ДПС господин Делян Пеевски и господин Джевдет Чакъров в техните усилия да развият ДПС като втора политическа сила и първа либерална такава в България. Подчертават също активното си участие в работата на световното и европейското либерално семейство. Както става ясно, напрежение в парламентарната група на ДПС има, то не утихва. Вероятно, развръзка ще има, когато и ако почетният председател Ахмед Доган направи обращение и обяви позицията си. Вера, благодаря за включването. Непроменени остават позициите на политическите формации в 50-я парламент относно възможностите, които остават за съставянето на правителство с втория и третия мандат. От първата политическа сила ГЕРБ СДС казват, че заявките и призивите за подкрепа на кабинет с втория или с третия мандат целят решаване на партийни и коалиционни проблеми без принципна основа и няма да решат важни за обществото въпроси. ГЕРБ заявяваме, че няма да подкрепим втори мандат при никакви условия. Решението на партията остава непроменено и по отношение на третия мандат. Намираме, че различията и противопоставането между парламентарните групи 50-тото народно събрание не създават необходимата база за съставянето на стабилно правителство. ГЕРБ СДС напомнят, че веднага след изборите предложиха формула за съвместно управление и споделена отговорност, правителство с ясна програма и управленски цели, което не получи подкрепа. Разчитат на политическа зрялост в предстоящата предизборна кампания като предпоставка за съставяне на правителство в следващото народно събрание. ПП реагираха. Цяла България е заложник на двамата човека. Борисов и Пеевски, като явно, че и Пеевски и Борисов са наистина токсични за българската партийна система, за българската демокрация. След като ДСБ предложиха техническо правителство, днес Атанас Атанасов заяви, че такова е възможно и обясни. Техническият кабинет е непартиен и описа фигурата на кандидат-премиера. И трябва да се търси авторитетна фигура на човек, равно отдалечен от всички партии, който да поеме ангажменти за изпълнение на определена програма, около която може да се обедини мнозинство. Готови сме отново да търсим такова решение,
защото има нужда от стабилизиране на политическия процес. Скептик съм, че би могъл да бъде реализиран втория мандат. ПП няма да участват в разговори за реализиране на управленски мандат в рамките на 50-ия парламент. Ясно е от изявлението на Демократи за силна България, от решението на нашия национален съвет, че имаме съществено различие. Ние препотвърдихме, няма да участваме в разговори за третия мандат. Имаме заседание на обща парламентарна група, на която ще потърсим общо решение. Формациите извън ГЕРБ и ДПС имат математическо мнозинство, за да се превърне в политическо. Е необходима страшно много работа, казват от Възраждане и искат третия мандат. Политическите на различия са външно-политически. Във вътрешно-политически план ще ви припомня, че всички ние, между другото не само ние и ППДБ, всички ние говорим едно и също горе-долу във вътрешно-политически план. Горе-долу. Искаме да няма корупция в управлението, искаме да има нормална съдебна система, искаме да има прозрачност в управленските процеси. ППДБ е една от петте формации само. Не знам защо е това фиксиране върху тях. Смятам, че с БСП, с ИТН, дори с остатъците от величие, ние бихме могли да се разберем за едно общо управление. БСП препотвърдиха позицията си. Ние имаме решение да не се подкрепи вторият мандат на Движението за права и свободи. Как да го кажем по-ясно от това? По отношение на третия мандат потвърждаваме нашата готовност, независимо кой ще бъде носител, да участваме активно в процеса на диалог. Ние не сме давали заявка за третия мандат. ИТН искат третия мандат и ще предложат експертен кабинет, а групата на величие вече не съществува и е извън сметките за потенциален мандатоносител. Конституционният съд обяви за частично противоконституционни решенията за избор на конституционните съдии Десислава Танасова и Борислав Белазелков. Конституционният съд приема, че е противоконституционна тази част от решенията, с които се определя, че Атанасова и Белазелков са избрани за срок от 9 години. В останалата част исканията за установяване на противоконституционност на решенията за избор на конституционни съдии са отхвърлени. Така Атанасова и Белазелков остават в Конституционния съд, но ще довършат мандатите, а няма да имат пълен 9 годишен мандат. Историческа среща на върха на НАТО започва днес във Вашингтон. Лидерите на страните от Алианса ще отбележат 75-та годишнина от създаването на организацията в града, където е подписан основополагащия договор. Военната помощ за Украина и бъдещето на Киев в пакта очаквано ще бъде в центъра на дневния ред на срещата, в която ще участва и украинският президент Зеленски. България е представена във Вашингтон от служебния премиер Димитър Главчев. С каква позиция отива страната ни на срещата и какви решения да очакваме от форума? Въпросът ми е към специалния ни пратеник Десислава Апостолова. Деси, здравей! Здравейте от Вашингтон. Американската столица посреща лидерите на страните от НАТО при 36 градусови температури и драконовски мерки за сигурност. Очаква се, тук са всички най-важни световни лидери. Очаква се на срещата на върха те да потвърдят помощта за Украина за следващата година в размер на 40 милиарда евро. За сега обаче не се очаква тази помощ да се говори за помощ в по-дългосрочен аспект или по-скоро не се очакват конкретни цифри в по-дългосрочен план. Другата важна тема, както и ти спомена, е членството на Украина в НАТО. Страната и този път няма да получи покана за членство в Алианса, но пък ще получи уверения, че пътят и към пакта е необратим. Българската позиция остава непроменена, увери преди малко пред нас българските журналисти служебният премиер Димитър Главчев. Страната ни е готова да отпусне 80 милиона евро за Украина. Става въпрос за помощ, която не се изразява само във военна помощ, а и хуманитарна такава, но само ако Народното събрание одобри подобна помощ. Главчев каза също, че няма и мандат да предложи на колегите си провеждането на мирни преговори у нас между Киев и Москва, каквито информации се появиха в България. Чуйте още от него. Няма да излизаме извън рамките на решенията на Народното събрание, а няма да пращаме български войски в Украина.
прословутите 80 милиона са политически ангажимент и те нямат юридическо обвързващ характер. Няма как да бъдат отпуснати тези 80, които не са и 80, тъй като те са размерно брутния вътрешен продукт на всяка една държава, която е съюзник в НАТО, а общия ми размер е 40 милиарда евро в рамките на целия алианс. И там се изисква единственото, което да се покаже, е да се даде ясен политически сигнал, че всяка държава членка поддържа това, което е казала и да участва съразмерно на своя брутен вътрешен продукт. Очаква се утре българският премиер да участва в вечеря в Белия дом, давана от американския президент Джо Байден. Другата много спекулирана тема тук в Вашингтон е именно здравословното състояние на Байден и дали той ще бъде в състояние да се кандидатира да бъде за втори мандат президент на най-могъщата държава в Алианса. Очаквайте и следващите ни включвания от тук. Десислава Апостолова предаде от Вашингтон. Деси, благодаря. Съединените щати отпускат на Полша 2 милиарда долара за модернизиране на армията. Със средствата ще бъдат закупени самолети F-35, ракетни системи Patriot и танкове Abrams. Това е втората финансова помощ, която Варшава получава от Вашингтон от началото на войната в Украйна. Предишното споразумение за 2 милиарда долара беше подписано през септември 2023. Във Варшава лидери на Полша и Украйна подписаха военно споразумение, което предвижда двете държави да развиват политическото, икономическото и военното сътрудничество. Според споразумението, Украйна може да сваля на своя територия руски ракети и дронове, изстреляни към Полша. Ден на траур в Украйна след вчерашната масирана руска ракетна атака, при която загинаха поне 38 души и 190 бяха ранени. В Киев възстановителните дейности в тежко засегнатата най-голяма детска болница в страната продължават. Целта е във възможно най-кратки срокове дейността и поне частично да бъде възобновена. Киев показа снимки на отломките на ракетата, поразила болницата в опит да опровергае твърденията на Москва, че сградата е засегната от украински противовъздушен снаряд. Още за разследването и реакциите след нападението от Теодора Гатева. Наполовина свалените знамена в Киев засвидетелстват почет към жертвите на руската атака. Работата по възстановяването след нея е усилена. Разчистват се отломки, прави се анализ и оценка на състоянието на засегнатите сгради. В момента всички пациенти от отделенията са изписани или преместени в други болници. Онези, които се нуждаят от медицински грижи, са пренасочени към отделения, които не са засегнати. Олга е доброволец. Освен, че се включва в разчистването на помещенията, помага и с раздаването на храна. Дойдох да помогна след тази трагедия. Имаме всичко необходимо. Вода, плодове, хората носят обяд. Директорът на болницата обобщи какви са пораженията. Най-голямата загуба са хората. Освен децата, изгубихме и много млад обещаващ специалист. 4 от сградите на болницата са частично разрушени. В тях не може да се работи. Сега функционират 3 здания, в които е преместена основната ни дейност. Украинският министерски съвет взе решение да отдели над 2 милиона евро за възстановяване на лечебното заведение. Киев разпространи снимки на отломки на ракетата, която е ударила болницата. Датата и мястото на фотографиите не са потвърдени от независим източник. На една от тях се вижда и серийният номер на крилатата ракета. Целта е да се обори тезата на Кремъл, повторена и днес, че болницата е ударена заради задействаните украински системи за противовъздушна отбрана. Прикамвам ви да следите изявленията на Руското министерство на отбраната, които абсолютно изключват възможността за удари по граждански цели и в които се казва, че става дума за падане на противовъздушна ракета. Според представител на мисията на ООН за правата на човека в Украйна, в болницата е имало директно попадение и не става дума за падане на противовъздушна ракета. Според анализа на кадрите и оценката, направена на мястото на инцидента, е много вероятно детската болница да е ударена директно, а не да е засегната вследствие на работата на системите за противовъздушна отбрана. Дълбокото си възмущение от нападението срещу болницата изрази и американският президент Джо Байден. В становището на Белия дом се казва, че атаката е ужасяващо напомняне за бруталността на Русия.
Булгаргаз заведе арбитражен иск срещу руския Газпром за обезщетение от 400 милиона евро. Искът е заведен пред арбитражния съд при Международната търговска камара в Париж и е за нанесени вреди, когато бяха спрени доставките на газ през 2022. Булгаргаз припомня, че са изпратили покана, за да бъдат доброволно уредени финансовите претенции съгласно договора между двете компании. След като руската страна не е приела извънсъдебно разрешаване на въпрос, за да защити интересите си, българското дружество предприема необходимите стъпки. Здравната каса и фармацевтите договориха новите правила за финансиране на аптеките. Те ще получават 15% от стойността на всеки безплатен медикамент, който отпускат, а не както досега по 5 лева за обработка на една рецепта. Така няма да има пречка лекарите да изписват всички безплатни лекарства на хронично болните на една рецепта, както предлага Здравното министерство. Новите правила бяха договорени спешно, след като стана ясно, че бюджетът за финансиране на аптеките почти изчерпан още в средата на годината. Има вероятност през август плащанията към аптеките да се забавят. Дори да има забавяне, то няма да бъде значително или такова, каквото да не може да бъде понесено от самите аптеки, от самите търговци. Не е ясно колко допълнителни средства са необходими за финансиране на аптеките до края на годината. Сигурно е, че с новите правила касата ще плаща по-малко за тази дейност. Ще бъде спестен много значителен финансов ресурс на касата. Тези преразходи, които се появиха април и май месец, на практика вече няма как да се получат. Вече заплащането не зависи от това колко рецепти ви е издал лекаря. Аптеката ще получава процент от стойността на всяко отпуснато безплатно лекарство. Ако един лекарствен продукт струва до 167 лева, аптеката ще получава 15% от стойността на този лекарствен продукт. Ако е над тази сума, аптеката ще получава 25 лева за всеки лекарствен продукт, независимо от неговата цена над 167 лева. По-добре ще бъде за пациента, защото една рецепта, ако има няколко предписания, вече ще може да си ги взима в различни аптеки. Новите правила ще влязат в сила с задна дата от 1 юли, а през есента ще стане ясно дали е необходима актуализация на бюджета на Здравната каса заради очертаващия се недостиг и на средства за болнична помощ. Сега следват спортните новини с Моника Симеонова. Здравей. Здравей, Нора. Започваме с новините от Германия, защото Христо Стоичков посети последната тренировка на Франция преди първия полуфинал на Европейското първенство по футбол. Камата говори с Килиан Мбапе преди срещата с Испания тази вечер. Най-добрата атака и най-добрата защита на шампионата се изправят един срещу друг в Мюнхен. Последните новини преди мача ще научим от Бюлент Мюмюнов. Здравейте от Мюнхен, градът, в който ще се провере големия полуфинал между Испания и Франция. Срещата ще бъде наблюдавана от българската футболна легенда Христо Стоичков. Той е в града, като вчера дори посети тренировката на петлите и се срещна лично с Килиан Мбапе. Френският играч посрещна радушно Камата, а двамата си размениха няколко думи. И днес пък Христо Стоичков обядва и се срещна с Валери Божинов, човек, който често е в студията на българската национална телевизия. Стоичков подписа и тениска на Барселона на млад български привърженик по-рано днес в Мюнхен. Иначе Франция днес ще опита да затвори вратата пред Испания. Най-добрата защита срещу най-добрата атака ще гледаме днес на полуфинала в Мюнхен, като французите и Дидие Дешан нямат никакви кадрови проблеми преди този сблъсък. За разлика от Испания и Луис де ла Фуенте, де ла Фуенте няма да може да разчита на цели трима титуляри в този двобой. Педри, който е контузен, наказаните Дани Карвахал и Робин Лунорман. Двата тима се срещат за пети път на европейски футболни финали, като до момента Франция води с 2-1 победа. Феновете днес залаха Мариан Плац и постепенно се насочат към стадиона в 22 часа е този страхотен дуел, който може да гледате на сайта на Българската национална телевизия. Футболните емоции и у нас се завръщат. Утре Лудогорец стартира европейската си кампания с домакинство на грузинския Динамо Батуми в първи квалификационен кръг от Шампионската лига. Участва се участникът на Евро 2024 с отбора на Швейцария. Квадво Дуа да пропусне двубоя. Наставникът на Лудогорец изрази задоволство от представянето на отбора по време на предсезонната подготовка и похвали съперниците преди утрешния първи матч в Шампионската лига. Динамо е един много добър отбор. Играе много модерен футбол. Знаеме и новите състезатели, които ги имат. Гледали сме матчове от първенството, гледали сме и последните матчове. Така че няма нещо, което да ни изненада.
Мисля, че сме готови. Въпреки всичко, Динамо има два мача, които са официално изиграни, а ние ги нямаме тези мача. Не може да става и дума за подценяване на съперника, пък заяви капитанът Антон Недялков. Всички футболисти чакат цяла година точно тези мачове. Не мисля, че би трябвало да има никакво подценяване. Всички са пределно мотивирани, за да може да се докажем на голямата сцена и все пак трябва да победим. Георги Дерменджиев добави, че е запознат с силните страни на грузинския шампион и не очаква изненади. По всяка вероятност, нападателя Квад Водола няма да бъде готов за утрешния матч, завърши той. Още спортни новини в централната ни емисия малко преди 21 часа. И за финал да ви кажа, че отбелязваме 174 години от рождението на Иван Вазов. Народният поет и писател е дал на българския литературен живот много стихове, романи, стихосбирки и разкази. Във връзка с празника са организирани различни чествания из цялата страна. Език свещен на моите деди, език на мъки стонове вековни, език на тая, дето ни роди, за радост, не за ядове отровни. Честванията в столицата преминаха с рецитал на емблематични вазови произведения и много цветя. Няма по-популярен български писател от Иван Вазов. Това е единственият български поет, който е обявен приживе за народен поет с указ на царя през 1920 година. Днес се отбелязват и 130 години от първото българско издание на романа Подигото. Самостоятелно се издава романа през 1894 година на български език, като преди това е издаден вече и на английски. Много хора се събраха пред паметника на Иван Вазов и отдадоха почит. Той ни е изградил като българи и ни е дал поука за много неща в живота. Вазов е нашият класик, авторът, пред който се прекланяме и трябва да се прекланяме. Това е, може би, един от най-изключителните ни писатели. Вазов е не само символ на българската литература, но творчеството му е неразделна част от историята и самосъзнанието на българите. Сега останете с предаването още от деня. От мен довиждане. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.